Банята е мястото, където човек се отпуска след тежкия ден или пък сутрин се зарежда с свежест и енергия, преди да се гмурне в предизвикателствата. Здравейте, аз съм Соня Андерсън. В Forever Living Products вярваме, че здравата и красива кожа се постига чрез пълноценно сетивно изживяване. Затова с вълнение ви представям новата спа колекция за аромотерапия на Forever Living Products. Създайте си истинско успокояващо спа удоволствие в уюта на своя дом. Трите стъпки на Forever Aroma спа колекцията са създадени за наистина пълноценно изживяване и отпускане. Солите за вана нежно отмиват всички грижи и успокояват всеки сантиметър от вашата кожа. Деликатната сол от мъртво море я рехидратира и подхранва, докато отпуска цялото ви тяло. Благоуханието на сладка лавандула подпомага съня и отмората. Само 2 супени лъжици отпускащи соли ви потапят в истинско блаженство. Душ-гелът почиства кожата и успокоява сетивата ви. Овлажняващата и освежаваща сила на алоe вера, съчетана с етерични масла и плодови екстракти, ексфолира кожата и ви зарежда с енергия. Отпускащият аромат на лавандулата ви омагьосва и под душа. В комбинация с цитруси и краставица, той създава усещане за свежест и жизненост. След къпането можете да допълните усещането за отмора с отпускащия масажен лосьон на Forever Living Products. Към нашия прочут увлажняващ гел от алоe вера добавихме лавандула и бял чай, които ви помагат да си отдъхнете и същевременно придават свеж и ободряващ аромат на лосьона. Освободете се напълно от стреса, като нежно втриете масажния лосьон в кожата си. Нищо не изчиства тялото и съзнанието ви, както новата арома спа колекция от Forever Living Products. Изкъпете се, освежете се, заредете се с нова енергия, освободете се от стреса и превърнете банята си в същинско спа удоволствие.